Правим сега нещо много ценно, защото ще ти сервирам две задачи от лихва, които са се падали на изпитите, на държавния зрелостен изпит, на матурата. Така че по-полезно нещо от това не знам какво е. Сега, в банка са вложени 5000 лева при сложна лихва. Намерете лихвения процент, ако след 2 години сумата е нараснала с 408 лева. Така, сложна лихва имаме. Лихвата я бележим с P и всъщност ние това търсим. Първоначалната сума я бележим с K нулево и тя е 5000 лева. 5 бона е внесъл този агент и сумата след 2 години е нараснала с 408 лева. Тоест, след 2 години, ето така записваме K2, за да се знае след колко години е, сумата е станала 5408 лева. Първоначалната сума плюс 408 лева. Ето това ни е формулата, която използваме, когато имаме сложна лихва. Вместо KN ние имаме K2, вместо K нулево имаме 5000 лева, P го търсим, N на нас ни е 2, имаме 2 години. Заместваме с числата, които знаем и ето какво получаваме. Сега двете страни тук предлагам да ги разделим на 5000, за да махнем тази 5000-дарка тук. И същевременно с това тук имаме формула 1 плюс P върху 100 на втора степен. Като разделим 5408 на 5000 получаваме 1,0816. И тук по формулата първото на квадрат плюс първото по второто 2P върху 100 става плюс P върху 100 на квадрат е P на квадрат върху 10 000. 100 на квадрат е 10 000. Сега предлагам да умножим двете страни на 10 000, за да разкараме тук тази 10 000 дарка отдолу. Ето какво получаваме. 10 816 е равно на 1 по 10 000 става 10 000 плюс 2 пъти P по 100 става 200P плюс P на квадрат. Сега това го прехвърлям тук в лявата страна и го нареждам ето така. P на квадрат плюс 200P минус 816 равно на 0. Това е едно типично квадратно уравнение. Да видим сега, помним ли как се решават. Първо тук да си определим коефициентите. Коефициента А е 1, множителя пред P на квадрат. Коефициента B е 200, а K е половината 100. Ще смятаме с K, защото ще е по-лесно, тъй като тук коефициента B е четен, това можем да го направим. И C е минус 816. Да смятаме сега дискриминантата. Имаме K на квадрат 100 на квадрат, минус А по C, А е 1, C е минус 816, така че тук става плюс 816. И тук резултатът е 100 на квадрат е 10 000, значи става 10 816. Това е супер, защото прави точно 104 на квадрат. Не че го знам наизуст, не съм толкова откачен, но просто го проверих. И сега, ето с тази формула си намираме корените на уравнението. Имаме минус K, т.е. минус 100. Плюс минус корен квадратен от дискриминантата, т.е. корен квадратен от 104 на квадрат е 104, а е 1. С него без него се тая. Единият вариант за P е тогава, когато вземем, да кажем, отрицателния знак. По този начин става минус 204. Няма как да имаме отрицателно число за P. P не принадлежи на дефиниционното множество. P трябва да е положително число. Лихвата да е положителна. Във втория вариант за P имаме пак минус 100, този път плюс 104 и се получава 4. Ето, лихвата този път, виждаме я, е 4%. Това искаха от нас, направихме го. Абсолютно типична задача, много често се падат такива, със сложна лихва, трябва да се знае формулата, виждаш тук съставя се и квадратно уравнение, доста неща се тестват, така че любима задача за тези, които правят изпитите. Ако не ми вярваш, ето виж тази, почти същата и отново се е падала на изпит. Гражданин депозирал в банка 5000 лева при сложна лихва. Намерете лихвения процент, ако след 2 години сумата нараснала на 5202 лева. Почти същата. Отново на изпит, така че нека да направим и тази, за да свикнем тук и да нямаме никакъв проблем. Така, какво ни е дадено? Първоначалната сума е 5000 лева, сложна лихва имаме 2 години. Крайната сума, К2, е 5202 лева. Ето отново формулата, която използваме, когато имаме сложна лихва. Заместваме сега с числата, които имаме. Отново разделяме на 5000 тук, за да махнем тази част тук. По същото време тук разкриваме скобите, това е формула
И ето какво се получава. Сега умножаваме двете страни на 10 000, за да се справим тук с този знаменател. И ето какво получаваме. Сега това го прехвърляме в ляво и нареждаме като типично квадратно уравнение. Ето какво се получава сега. Същата тактика, коефициентите определяме. Тук е 1, k е 100, c е минус 404. Смятаме дискриминантата. k на квадрат е 100 на квадрат минус 1 по минус 404, т.е. става плюс 404, така че си става 10404. Проверявам с калкулатора и това е 102 на квадрат. Отново си ползваме формулата, по която можем да намерим тук P. Заместваме, минус K е минус 100, плюс минус, корен квадратен от дискриминантата е 102. А е 1. Единият вариант за P, когато вземем тук минуса и става минус 100 минус 102, това е минус 202. Това не принадлежи на дефиниционното множество, не е допустима стойност това. Лихвата трябва да е положителна, така че това отпада. Другия вариант, минус 100 плюс 102, се получава 2 и виждаме, че лихвата е 2%. Пак същата тактика, както преди приложихме и виждаш, че това са просто задачи, които задължително трябва да можеш да правиш, за да няма изненади на изпита, като ти се падне да кажеш, ето тези в учеса ми го показаха и така да си направиш леко един танц на победата, да си го направиш това и да преминаваш нататък. Айде, напред, стига съм се лигавил, предстоят още много важни неща, за да те подготвя перфектно за нещата, които ти предстоят.